Само ще ти. И паси големите ръки, човек. Това моята ли са? Майка ти дева и са те при. Аз би шести пушки. Да, бе, някакъв аз мислим приятел. Сериозно? Че ти сега? Хай. Нещо в това няма съм ги. Видох на писмо. Съм педерес. Защо не ще фокусира това? Я виж какви майки майка. Ела, бързо. Ела, бе. Я, иди тя байка. Я, отвори това. Отвори го, бутни го. Съм чущи. Ладно. То, що нещо засиля? Бяга, танче! Ама какво е това? Ще го открия. И бъжи го това, както това някакъв един хит. А, тръгвам. Бегне. Майко, той ще се уби. Но аз нямам никаква сила да кажа. Котак? Котак? То мъжко не е женско. Ти си на сладка си. Това снима ли въобще? Абе! Аз съм много не слизам. Шкоган се. Чето, трябва да се... Съм уния старите телефон. Виж, сега се фокусира, видя.